Господин Закатанов, аз преди всичко искам да благодаря за това страхотно гостоприемство, което вече години наред получавам от вас. Благодарение на вашият опит, благодарение на увереността ми, в която съм години наред с този проект, съм сигурен, че ще успеем да завладеем публиката достатъчно, за да поискат и те да бъдат тук при нас. Аз се казвам Светослав Рушанов и съм съосновател на един страхотен бранд, наречен Българско съкровище, което в последните години се превърна в еталон за едно уникално, висококачествено и неповторимо вино в България. Нещо, което е много важно, искам да споделя, е, че Bulgarian Treasure не е просто бранд, не е марка, не е просто поредното вино, което се бутилира в бутилка. Bulgarian Treasure, това е стандарт за именно виноделие, виноправене или ако щеш винопроизводство в модерния си вид, който стандарт, благодарение на него, спазвайки начина и вижданията ни за правене на вино, достигнахме до времена, в които се доказахме на пазара с това да бъдем наистина, както споделих преди малко, еталон за изключително качествено вино, представено в един доста подходящ начин, като разбира се, главният акцент и главната светлина е фолклорната идентичност. Bulgarian Treasure е бранд и институция, която реално погледнато е вплетена между две национални богатства. Българското национално богатство, каквото е тракийското панагюрското златно съкровище, открито по нашите земи още от древни времена, което е мълчаливо послание върху това, че по нашите земи е имало именно виноделие, винопиене, което е било на доста ритуално ниво, така да се каже, съдейки по съдовете. Нали така, господин Закатанов? Всички тези съдове водят след себе си наши мисли, в които ние бихме могли да кажем, че това не са просто едни чаши, с които едно време древните траки са консумирали вино, именно, че е имало ритуална консумация на това цялото нещо. Тоест, тези ритуали се правят на места, където именно има история и където наистина е било на пиедестал това цялото нещо. Като почнем от виноделието, като почнем от традициите с консумацията му и така нататък. Затова бих искал да кажа, че в Bulgarian Treasure са вплетени както това богатство на траките, които са ни го завещали и нашите предци, разбира се, така и сортовете, които са вплетени и които се опитваме да представим чрез Българското съкровище като бранд. Защото в него можем да открием само и единствено тези местни сортове, точно за което казах, фолклорната идентичност. С местните сортове, представени през погледа на именно тези мълчаливи послания, които носят нашите предци. Маврудът е в основата на едно от най-великите вина в нашите земи, което се прави. По същия начин и с течение на годините разбрах и осъзнах, че и мелникът води след себе си именно един такъв сериозен потенциал. Много години, много посещения от моя страна тук при вас, които сме правили, много дегустации, много разговори, всъщност преди дори да започнем да работим. Ние не анализираме просто виното като в една чаша, ние анализираме виното от неговия зародиш. Това ме грабна в едни от последващите посещения тук при вас, теруарът, но също така и човекът като съвкупност от всички тези фактори. Човекът, вие, хората, които сте тук, които съумявате да се възползват от тези дадености. Това ме впечатли, както казах още години назад, отношението към виното, отношението към това, което правите, сърцето, което влагате в него.